8 души са убити, а 11 са ранени в кървава терористична атака в Нью-Йорк. Атакуващият е така наречен самотен вълк, крещящ Аллах Акбар, и е използвал взет под наем пикап. Нападателят е влязал в пешеходната алея в близост до мемориала, посветен на атаката срещу Световния търговски център, прегазвайки няколко души преди да стигне до края на пешеходната алея и излезе отново на булеварда, където е блъснал училищен автобус. Идентифицираният като Сайфуло Хабибулаевич Саипов, имигрант от Узбекистан, от лотарията Зелена карта и таксиджия в Uber, е излязъл от превозното средство и след кратка гонитба е прострелен в корема от полицай. Така британският вестник Телеграф описва нападението в Манхатън, за което президентът на САЩ Доналд Тръмп обвини ислямска държава. Той заяви още, че властите не трябва да позволяват на терористите да се завърнат в САЩ, след като търпят поражение в Близкия изток. Какво се случи в Манхатън часове преди зрелищния парад за Хелоуин? Шофьор на камион, връхлита тълпа, пешеходци и велосипедисти, гази наред, блъска се в автобус, изкача от кабината с предмет, имитиращ огнестрелно оръжие, и бива повален с стрелба от полицията. На асфалта остават 8 убити, 11 са ранените. В САЩ подобно нападение се случва за първи път. Според очевидци на трагедията, той е крещял Аллах Акбар. Инцидентът става недалеч от небостъргача One World Trade Center, построен на мястото на сринатите през 2001 година кули-близнаци. Веднага след обезвреждането на брадатия узбекистанец, кметът на Нью-Йорк Бил де Блазио нарече инцидента в Манхатън страхлив акт на терор. Според информацията, с която разполагаме, това е акт на тероризъм, особено подал терористичен акт, каза кметът на брифинг. И допълни, че най-вероятно терористът не е имал съучастници. Това е акция на самотен вълк, каза де Блазио. По-късно в камиона на нападателя беше намерена бележка, в която пише, че той се заклева във вярност на ислямска държава. За сега терористичната организация не е поела отговорност за нападението. При предишните подобни атентати с камиони в Европа експертите отбелязваха, че ги извършват джихадисти от спящи клетки. Това са малки групи от мюсюлмани радикали, които на пръв поглед са си съвсем обикновени имигранти. Впоследствие обаче се оказва, че са фанатични привърженици на ислямска държава, готови на самоубийствени атентати. Разликата между нападателят в Манхатън и нападенията с камиони в Европа е, че узбекистанецът е размахвал фалшиво оръжие, докато джихадистите в Стария континент продължаваха да колят и да стрелят по пешеходците, и след като камионите им бяха спрели, опитвайки се да увеличат възможно най-много броя на жертвите.